Избори са съпроводени с много проблеми при броенето и отчитането на бюлетините. В столичната зала Универсиада от снощи има дълги опашки. Представителите на секционните комисии и до сега не могат да предадат протоколите. Нашия репортер Надя Ганчева е там. Надя, какво се случва при теб в този момент? Това, което се случва и това, което всъщност заварихме сутринта, е хаос. Много изнервени хора, много хора, които чакат от миналата вечер, все още не са минали. Това са 1500, близо 1500 секции, които са се събрали в зала Универсиада. Протоколите им трябва и бюлетините да бъдат проверени. От Общинската избирателна комисия обясниха, че имало над 100% сгрешени протоколи, което го обясниха с множество грешки, допуснати от секционните комисии. През нощта ни информираха, че имало хора, на които ме приушавало, викани са линейки десетки пъти за някои от тях. Доставена им е храна, която според членовете на секционните комисии са били просто по един круасан и по една малка минерална вода за всеки от тях. Изключително изнервени бяха хората. А това, което сега може да видим, е освен множеството полицейски автомобили и бусовете. Тези бусове всъщност са на всички секционни избирателни комисии, които все още не са минали и които тепърва трябва да бъдат обработени както протоколите, така и бюлетините им. Това, което всъщност е заградено е в момента, защото бюлетините се пренасят от секционните комисии към Общинската избирателна комисия и после обратно. Нека да чуем това, което всъщност разказаха хората, които са били вътре в зала Универсиада през цялата нощ. Не им се засичат протоколи нито един човек от Общинска избирателна комисия няма да си сложи подписа върху нещо, което не отговаря на истината. Затова става проблем и понеже технологично се застъпиха много комисии в един и същи момент с, да не кажа, еднотипни грешки, защото това ще е коментар на други хора, затова е така. Имаше през нощта 2 часа, в които 2 часа никой не знаеше какво прави. Седяхме по пода, спяхме по пода вътре на зала Универсиада, на студ. В мизерията се тъкаляхме като прасета. Кой как може, кой спи, кой с кафета. Така. Имало хора, дето им е ставало лошо вътре, казаха, че са викали линейки. Те през 5 минути минаваха линейки. Нарамвате 2 чувала от захар, такива 50 кг, вътре с хартия, с бюлетини, с какво ще се сетите, с кочани, с протоколи, с всичката документация и почвате да се разхождате и София. Надя, представителите на избирателните комисии като че ли са станали заложници на изборите. Кога се очаква най-накрая да приключи броенето, така че хората да си тръгнат от зала Универсиада? Оптимистичните прогнози са, че това, което се случва в зала Универсиада, ще приключи тази вечер. Кога тази вечер обаче не е съвсем ясно, защото избирателните секции, както казахме, са 1500. До момента са минали почти 800, което значи, че още половината от тях тепърва ще трябва да чакат, протоколите им тепърва ще трябва да се обработват, а на много от тях ще се наложи и ръчно да бъдат преброени бюлетините. Какво ще стане обаче, ако до 24-часовия срок не бъдат проверени протоколите? Никой не можа да ни обясни. На този въпрос ще се опитаме да отговорим в централната емисия Календар. Благодаря. Надя Ганчева, пряко от столичната зала.